Никола Илиев от Български възход е тук при мен. Здравейте, господин Илиев. Радвам се да ви видя. Номер 15 Български възход. Това изтеглиха от Централната избирателна комисия по време на жребия. Доволен сте? Абсолютно. Казахте, че това е бил и номера на предишните избори. Точно така. Откривате ли символика? Аз вярвам, че 1 плюс 5 е 6. Ако съм човек на номерацията, и значи пълно 6. Пълно 6. Да. Социологията показа, че сте над 4% праг, с малко, но би следвало да сте вътре според моментната снимка. Нашата цел е поне да ги удвоим. Да ги удвоите. Да. Вярвате ли в това? Да. Как си обяснявате обаче тази политическа миграция, за която заговори госпожа Митева? В коалиция заедно има хора, които са напуснали Български възход, и то с мотив, че не са успели да представят своите виждания, че са взимали еднолични решения. Всеки си има своето мнение. Аз съм към Български възход, за да давам, не да взимам. Всеки има различна нагласа. Не знам тези хора специфично каква им е била нагласата. За колко човека говорим всъщност? За какъв отлив от Български възход? Аз честно казвам, не съм наясно колко са хората. Имаше, може би, няколко човека, които си смениха мнението. Пак не знам каква е тяхната цел в живота. Сменили са си мнението по кои теми? Къде се намират сблъсъци? Не говорим конкретна тематика от към партийна политика. Говорим, те се чувстват, може би, че ще бъдат по-оценени някъде другаде, или може би се чувстват, че могат да получат нещо повече. Но аз като цяло вярвам, че политиката е място, където отиваш да даваш. Затова е хубаво с политика да се занимават успяли хора, които имат интерес за общото благо и за обществото, а не да отиват от една във втора, във трета, във пета политическа партия с цел да взимат нещо от политиката. Ако някой търси да си изкара хляба от политиката, може би са на грешното място. Как се взимат решенията в Български възход? Обикновено всички партии казват, ние сме демократични формации, събираме се, разискваме, решаваме. Но обикновено, когато един човек си тръгне от една формация, чухме и госпожа Митева по отношение на Има такъв народ, да, партията, от която беше част, все се стига до един такъв мотив, че, видите ли, взимат се решенията от един човек, който оглавява партия. В Български възход има обмяна на информация, идеологичност. Имаме различни експерти, те си дават мнението и според тематиката, тежестта на един спрямо друг е фактор. Тоест, ако е икономическо решение, определени политики, има определени хора, които ще дадат мнение, по-квалифицирано мнение, и според това ще се вземе крайното решение. Не може, нали, за всяко едно нещо всеки да дава глас и това да има равностойна тежест. Господин Илиев, защо не се явихте заедно с ВМРО на изборите? Много усилено се говореше за коалицията ВМРО Български възход. Излезе даже социология на предизборна коалиция между двете формации. Къде не се разбрахте? Защо решихте да не сте с ВМРО? Доколкото знам, имаше разговори с ВМРО, както и с други партии, като цяло за бъдещето на България. Не знам за конкретни разговори да е имало пряко да се явяваме заедно на избори. Те са ви изпратили даже декларация с конкретни политики. Юлиан Ангелов ми гостува преди ден-два. Напълно възможно те да са изпратили някакви идеи. И каза, че е имало разминаване в някои от политиките, които те имат и вие имат. Да, напълно възможно. И това е демокрацията. Срещаш се с различни хора, обменяте идеи, напасвате си, да или не, и продължаваме смело напред. Но доколкото знам, не е навлизано в задълбочени разговори да се явяваме заедно. В 49-я парламент, ако бъдете част от него, така както показва, пак повтарям, моментната социология, след 2 април ще видим, ще промените ли това консенсусно поведение, което в някакви ситуации беше сочено от политически наблюдатели като ваш негатив? В смисъл на това, че сте показвали, че с всичко сте съгласни, че влизате с всички в диалог по конкретни теми. Този консенсус не винаги беше определен като позитив за Български възход. Не го казвам аз пак. Не, зависи от анализаторите. Хората обичат интрига, обичат да се връщат в миналото. И като се връщаме в нашето минало, да кажем последните 30 години, има много неприятни неща, които са станали. И виждате партиите днес непрекъснато се карат кой
какво е направил през времето, какви политики. Ние трябва да гледаме напред. Затова сме много по-различни. Къде идва негатива? Сега ще ви кажа аз. Оставяте впечатление в някои от тези политически наблюдатели, политически изследователи, че нямате образ, че не сте успели да изградите свой конкретен образ, който да е показателен и отличителен пред избирателите и съответно за вас като политическа формация в България. Политически формации, колкото си искаме. Ние имаме конкретна политика. Тоест, трябва да се погрижим за българския гражданин. Говорим за родината, за българския национален интерес. Какво значи това? Борба с инфлацията. Да се грижим за пенсионерите. Социално слабите. Политика, където хората, въпреки нашия демографски срив, че нямат възможност тяхните деца да отиват на детски градини. Значи социални програми. Значи трябва по по-ефикасен начин да се менажират ресурсите на държавата. Това всичко не звучи толкова интересно, където да сочим пръст към някоя партия, кой колко откраднал, какви сделки направил, какви пари се трансферирали от една държава на друга. Тези мръсни игри са каквото са. Тези пари никога няма да се върнат в България. И ние можем да гледаме назад и да говорим за прокуратура. И прокуратурата, ако върне лентата последните 30 години, ще видим над 200 милиарда източени от България. Тези пари никога няма да се върнат. Ние какво трябва да направим тук и сега? Да гледаме напред. Тази инфлация сри на средната класа. 2 милиона пенсионери. Дайте, понеже сме на финала на разговора и вървим в тази посока. Да. Кои са вашите три приоритетни политики? Подозирам, че едното е инфлацията. Номер едно е инфлацията. Как ще се справите с инфлацията? Всеки, който каже освен това, че инфлацията се бори с производство, лъже. Няма други мерки срещу инфлацията. Номер две, което е към това, това е изкуствената инфлация. А как ще активирате производството? Как ще го подпомогнете? Трябва да има програми за малки и среден бизнес да се активира. Като компенсации на държавата? Не, трябва пряко държавата трябва да помага на малки и среден бизнес или да стартира малки и среден бизнес и да им подпомага да има повече производство на реални продукти. Другото нещо е картелите трябва да се разбият. Картелите също... За кои картели говорите конкретно? Глобално има картели. Къде? Едната от тях е ОПЕК, да кажем петрола. Има картели във всеки един сектор, който централно се контролира. Газта е картела, петрола е картела, но това, което виждаме напоследък, е картели в сферата на хранителните продукти. Миналата седмица, знаете ли защо Англия нямаше храна? Имаха квоти за плодове, зеленчуци и други неща. Кореспондентът ни от Англия показа, че това е нейната дажба. Държеше така в ръка няколко домата. Знаете откъде идва това? Централен контрол и картели, които определят кой ще има храна, на каква цена и кога ще имат доставки. Това за България, за да вие има... Вие мислите, че трябва и ние да подходим по този начин? Не, ние със сигурност трябва нашето собствено производство да го активираме. За да нямаме... А имаме ли такова, прощавайте? Има ли какво да активираме? Аз говоря с хора от бизнеса непрекъснато. Да? Имаме. Това, което стана с недостига на газ и в дадени моменти инфлацията, която удари сектор енергетика, значише за България, че много от тези хора вече им стана много скъпо да поддържат, например, оранжериите. Ако ние им съдействаме в тези трудни моменти и активираме програми за финансиране на сравнително ниски лихви и проценти на нашето производство, ние ще получим този органичен растеж, както му казах, отдолу нагоре. Не можем да разчитаме на големи корпорации или че Била и Kaufland и други вериги. Че големите компании ще ни захранват през времето, защото те също са лимитирани. Другите два приоритета като политики, които ще представяте пред избирателя и с това да завършим. Социални програми, за да можем да се справим с демографския срив. България на изчезване. Младите хора, които се раждат тук, голям процент от тях излизат навън. Ако няма социални програми, детски градини и базови нужди, хората ще търсят друга възможност да си отгледат семействата. Това е и третото. Добре, демографска криза и третото? Третото е трябва да се погрижим за нашите 2 милиона пенсионера. Тази инфлация ги смаза. Повишаване на пенсиите имате предвид? Ще трябва пак. Имаше повишаване. Колко? Искате да увеличите пенсиите като процентно съотношение или нямате такова число? Не, моето мнение е, че трябва да се базира на тяхната индивидуална кошница. Тоест, пенсионерите като процент от пенсиите и 1 милион пенсионера са на минималната пенсия. Много голям процент отива върху хранителни продукти и лекарства. Значи, хранителните продукти някои категории нарастаха над 20% като цени, даже по-скоро над 30%. Ако ние адаптираме тяхното изчисление на база на това, поне няма да има глад. Добре.
Благодаря ви, господин Илиев. Свършени времето, но пък ви очаквам в фазата на предизборната кампания официална, защото сега също имаме предизбор, също сме в предизборна кампания, но неформална. В официалната част на предизборната кампания да вземете участие в едни много наши бъдещи дискусии с ваш опонент по конкретна тема. Конструктивен разговор с аргументи и мотиви за това какво ще представите много на хората, да ги убедите баба Марта на да гласуват за вас. Благодаря ви. Благодаря ви. Бързаме към новините, 11:06 точно.